Аз ми като отговаряте. Чай, какво отговаряте сега? Предпочитам микроволнова камера. На кой въпрос отговаряме в момента? Чай, то си слугата. Да! Човек, моля те, кажи ми с коя част на тялото си го измислих този въпрос. И защо не съм виждал? Да. Главите не са цвета, са прекалено големи. Айде, сега сме са били спрети от отговори. Ние сме много нормални. Чакай, сприте го. Не си бъркам да се направя. Да се знае. Чакайте, вие съвсем ме отрязахте. Не ма снимай само мен. Чакай, аз сега лягам при вас. Чакай. Чакай си да спри го. Що си толкова грозно? Що толкова става? Кой бе толкова грозен? Това такъв въпрос. Ма ние още не това снимам. Спрете отговор. Байко, Гере, много секси. Шестка сам. Прави намеци. Не дей, ще ме докараш до ерекцията.